И здравейте хора, аз съм Map и търх един свят, в който няма нищо и правим нещо. Казва Магмен Букле. Това е странно, аз не съм виждал такъв до сега. Ами, първото, което ще направим е какво да направим. Розбетон. Така, сме тук, при бетона. Ти ми трябва черен тон, син, зелен и само това. Така, какво ще правим? Напишите в коментара точно коя минута и коя секунда сте разбрали какво ще рисувам. Оп, така. Това бе. Ето така вече. Това нагоре. Виждате, че имам нова иконка, да, много яка. На Пикачу. Кефи ли? Даже ще много по-голяма. Който се сеща, какво рисуваме, да ми напише коментар. Всъщност да напише коя минута го е познал. Коя минута. Защото това да си кажете, това е човек, но това не е човек. Който това си мисли, че това е човек. Това не е човек. Знаете, че не е човек. Така. Слагаме това. Това не е човек. Сега си кажете, да, то няма такова нещо, щом не е човек. Като извънземно. Ами не е извънземно, бе. Ще разберете какво ще кажа на края на клипа. Какво е? Много хубаво не рисува, нали? Съм толкова добър. Просто. Чакайте. Така. Чакайте. Оф. Да, така.
Ще е най-трудното ми чеч, което съм рисувал до сега. Колко е просто. А хора ще го разделя на две части, понеже не мога за един клип да го нарисувам. Ще нарисувам ръцете и после друго. Така. Да го направим. Днеска давах групата на Алекс, който е гледал. Нали? Пишете в коментарите кой е гледал. Просто питам. Аз го гледах и не знам, хареса ми. Кефеше ме. И го изгледах. Малко да правим. Сега си викате какво ще направим с краката. Ами краката... Тя ще е много по-трудно. Това ще го мислим по-нататък. Когато следващия епизод ще правим тялото и накрая в трета част. Не. Ще може краката да правим. Хайде, имам още малко време. Ще да не пуснем още малко. Чето 15 минути, знаете. Така. Добре. Може в този епизод да направим цялото, айде. Следващия епизод ще правим краката, които вече ще са много трудни.